Всеки участник от средно училище Максим Горки представя своето семейство чрез специално аранжирана трапеза, на която са разположени любими ястия. За трета поредна година организираме това събитие, като първата година имаше само 8 семейства. Разбира се, като всяко ново нещо, нямаше особено разпространение сред учениците. Втората година, миналата, бяха 20 семейства, 20 и няколко. И тази година сме вече 45. Семейства са изявили желание. Определено има голям интерес. Не знам до година как ще бъде. Тази година проявата се радва на рекорден брой участници. Свои гостби представиха 40 семейства. Инициативата е на ученическия парламент на средно училище Максим Горки.